Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, искам и да благодаря на партньорите ми от WinBet за това, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт, използвайки който вие при първоначален депозит получавате бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Бонусите важат, ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Вие не играете казино, ако сте под 18, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес в TikTok. Пов, пробваш за първи път цигара. Така си е. Пича, направо ще умре. Аз цигара не съм пробвал, но съм виждал хора, които пробват за първи път. И не знам след това как това нещо се превръща в тяхно ежедневие и им харесва. Като така са започнали. Жената ти изневерава със съседа в момента. Тя не мога на работа да си знае да не ходи по чужите жени. А, така... Оу. Какво става, видяли ги? Жената ти изневерава. Оу. Пича, рязко се отказа. Кво е това? Тази си изгражда вилица! Моля! This is what I wanted, okay? This is the pastels. And this is... I'm literally crying. Е, това е. Напри си едно нощче. Една лъжица и си направил цял сервис. Когато пъдам на бара кабел за MacBook. Кабел от 40 лея и щафаля през прозореца. Ниди не ме ръмжиш. Пускай кабел. Пусни ми кабела. Се не научи да излечиш. Пусни ми. И жена му там се обажда. Пусни ни аз кога се заради компютъра, бе. Тоби! Тоби, вземи това. Моля се. Ама това не Тоби. Айде, Тоби, моля ти се. Моя кабел за лаптопа е. Браво, Тоби, давай. Тоби, пусни. Давай. Тоби, не. Давай, Тоби. Браво. Ле. Пусни ме. Ане, гледай как скъсно са краката. Гледай го. Пусни ме. Аз не бих поспял да му барам устата. Пусни ми кабела, ще... Това нещо кабел, като те захабе, после ще видиш. Пускай кабела. Пускай кабела. Снимам физиономета, гледай, гледай колко е досан. Пусни кабела. Пусни. Пусни го. Пусни ми кабела, ще изам. Няма, замина май. Тоби. Той да го пусне, като гледам как го е стиснал. Тоби, пусни кабела, ще го грузя ухото. Пускай. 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 Еми не успя. Тоби. Минус един кабел. За щастие, моето куче, освен храна, друго не слага в устата си. Докато предното ми, ако не се лъжа, веднъж ми беше пригризало кабелът за интернета. Кво е това? What the fuck? Брато, какво ти се е случило? Поне зъбите са ти чисто бели. Пича на гъва нещо, обаче какво ли е, нямам представа. Майко мила. Ето лично. Пов, охрана на дискотека. Ми шок, аз казах ли следващия, бе? Ще седиш тук, са и ще чакаш. Кво ми се отваряш, бе? Отваряш ли ми се, бе? Ей, такива са охраните в българските дискотеки. На 12 сме. Танцуваш ли, бе? А, кажи, бе. Заповядай, вика. Вътре. Вътре? Не ме интересува, ще седиш тук и ще чакаш. Дай лично. И мен веднъж. Абсурд. Нямаше да ме пуснат. Я си кажи егенето. Няма шанс, моточе. Тук що пиш, че са зелени очи, моите момче. Следещи съм. Тос пък! А тия женски номера. Пак ти и детайлите проверява! Колко пъти? Опа! 20 лева, влизай! Момче, приятно! Ха-ха, мизерник! Личната ми карта. Не, тук в България охраните просто са се помислили за вторите собственици на дискотеката. Това с кой пускат, по принцип хич не ме интересува, защото аз не съм ходил под 18 на дискотеки и не съм имал проблеми нито с охраните, нито вътре след това. Така че това си е техен проблем, но единствената им задача е просто да се държат възпитано и да отговарят адекватно. Но те не го правят повечето. Не може аз вече съм стигнал на входа след тългата опашка, която съм минал. Весело ми е и той я пича да ми тръгва на въпреки на всяка моя дума. Аз дори още не съм влязал. Клип! Го правя специално за жена ми!
За ден си ден вкъщи, на дупи една климасика, на 30-та, ще му изкара буталата, те на 13-тия турски сега, а той мръзне навън. Купи мастека цигаре и пи 2 литра турско кафе. А аз тука, на минус 11 градуса, на 11-тия етаж, на 31 км вятъра часа е. Ау! Отидам, аз плащам бронхи по лимония, кашицата ма боли, кръвното ми припада. Оханя, знаеш кой става, бе? Този клип го правя специално за... Дано жена му е видяла това видео. И гледата си увеличи консумативите двойно. Радвай се, че седи у вас. Аха! Това няма как да бъде сигурен никога. Пак едеш. Което ми кажа, че пак ям. Я се ядосай. Няма да дразни, да ми кажи пак едеш. Пак едеш. Баричката захапала. Хапвай, хапвай, то още е студено. Която се римува с каймак. Да я кажа ли? Казвай. Мляко. Боже господи! Тази жена сигурна ли е, че знае какво е Рима? Учителки по английски език на екскурзия в Лондон. Very много добре е тук. Такова ма, хайде да ходим да търсим тойлет. О, не. Ще вземе да си лост някъде. After that, какво ще правим? Ма какъв лост, ма? Тойлет да... Тя ви бе българо-английския. Small нужда ли бе? О, айде, let's go to tourism, че на мен на big нужда ми се ходи. Аха! Оле, ма Никола! Не, я напънало. Ако искате, бъдете груби, бъдете гадни с мен, но ми кажете истината. Сега ще ви покажа как съм облечена. В мола съм. Да. Всички ме гледат супер странно, е така. Все едно съм облякла, не знам какво. Кажете ми... На бащи си с по-шарени дрехи. Да. Розово. Ами след като аз си разчупих адски много гардероба и нося много шарени дрехи. Всички ме гледат, едно съм облякла губер. Да. Аз ли съм луда? Хора, ако искате... Колкото по-шарени дрехи носиш, толкова повече те зяпат. Така че нищо ти няма споко. Ама топ физиономия спрях. То даже и обесите са ти розови. И очилата трябваше да са и направо топ. Трябва съм и сега ще се опитам да отговоря спокойно. Направо и видео за нея от Емил Конрад. Да чуем. Не! Не сме гаджета! По-кротко! Изабел, не сме гаджета! Някой от вас би се запитал защо? Какво харесвам? Всички знаем! Мъже! Какво харесвам аз? Мъже! Какво да правим заедно с Изабел? Да радим пъзел. Да готвим. Отидем на масаж. Да посетим някоя страна заедно. Аз и Изабел сме приятели. Какво има Изабел? Гадже. Какво имам аз? Гадже. Какви са те? Мъже. Реално на други хора. Паркирал съм и сега ще... Добре, това ми хареса. Спокойно на този въпрос. И много ми хареса колко спокойно го каза цялото. Какво е това? Пичът го бърка на обратно. Добре, седи се. Давай с сламката. Какво правиш за Бога? Сега пак ще обърка нещо. Изрут. Истинска любов. Кой ще използва кръкът и за чиния? Врат. Добре, ти си ненормален. Ама и тя си топкаше от него. Ти за мен няма ли да казваш нещо, бе? Оу, шукар! Същия буклук си. Не дей сега така ще ме обиждаш без да искаш, бе. Не виждаш ли, че по-голям е станала? Виждате на Лидия. Чокизъм. Да. За мен е подарък от Англия, Тайок. Е, спокойно, ма. Взех ти, ма. Носи, той ходил да работи. Така на улицата. Ето. Пари. Това е английска валута. Панди, панди. Мерси. Винаги знаеш да ги прави? Къде и как да ме удариш, че да не става хубаво. Добре, за зарадва се на пандите. Вземи си баран. Не бари от моето. О, не, пак имаме такъв изрод. Защо? Как така ще го захапеш, бе, брат? Ето. Държи си го, ама първо го обели. Не! Не издържам да го гирам това. Пак ли храна, бе? Това е ласами! А пича си мисли, че е гуакамоле! Оле, Боже господи! Ей, сега ще изпуши.
А защо просто не го изплюш? О, не. О, не. Заболя го сърцето направо. А така ще се научиш да затваряш вратите. Чузи не ли сте се какво има в огромните архив моловете? Нищо. Празно е най-вероятно. Аз съм се чудил и днес реших да проверя. Много беше трудно влизането, може би защото не е направено за влизане. След 300 зора успях. Добре, и какво има вътре? Миялото защо е за кича, а на капака на... Ясно! Беше много мръсно, явно не съм бил единствената, която е решила да посети това. О, не! Какво ли са правили другите хора вътре? Момент, защото се оплетал в кабел и излезна. А, така, най-доброто решение. Вечер, когато молът е празен, наистина не ми се мисли какво може да стане вътре. Хай! Здрасти! No. А, така, няма номер. Айде. А, това е пича с стилалата кола. И сега изведнъж. Ще иска да тръгне с него, нали? Yeah, this is my car. Why? So, can you give me a ride? Аха. Yes. Чао. You don't have a boyfriend? Well, he doesn't have this car. Wow. No, thank you. Goodbye. Браво, браво. Хубаво я отряза. Бах ти жените, братче. Колко вода пиете на ден? Бая, може би към 15 литра вода. Бъда! 15 литра? Фу! Как така пиеш 15 литра? Много вода пия. А пиеш ли нещо друго освен? Това ми е водата за 5 дни, бе. А колко вода пиете на ден? Аз не мога да го повярвам, ако не го видя. Това момиче май не знае колко са 15 литра. Опа, тук имаме замръзнала кола. Стигаме! Иу! Кажи честно, че така ще си размразиш дръжката. Изрод! Свърши ли вече? Да. Ку, изтръскай го. И още е замръзнала. А не, отключи се. Добре. Вау. Ама нещо не успя да я отвори накрая. О, здравей. Онзи приятел, дето тайно ти харесва гаджето. Не съм те виждал. Алеле. Абе, слънце, ще ми направиш ли една салатка? Аз никога не бих ти карал да ми правиш салата. Аз бих ти готвил на тебе. А! Беше на времето, брат Ибрахимович, направо ги разкаримаш. Ето ви фустички. Аз ще имам да правим мезета. Чакай, той сега ще дойде с нея. Цял оня ден направо. А, така. Да си цъках Fortnite и после малко скибиди тойлет е така до 9-10 направо. Цела вечер не съм спал. Обаче за миналата година изкарах 500 000 лева. Аха, да. Е, чакай, брат. Ти не беше ли безработен? Е, да, брат. Ама аз си правя схеми. Mm-hmm. Просто работя и трупам пари за жената, която един ден би била до мен. И гледа неговата. Мале. О, здравей. Това ще свърши с развалено приятелство, според мен. Нов вид тунинг, но се е получило. What the fuck? Ледена висулка. Окей. Това ми напомня на миналата година, когато си мих колата по едно време, когато беше минус 15. И аз докато напръскам с препарата навсякъде, той беше замръзало на половината кола. След което като я измих, колата буквално започна да замръзва за секунди. Но някак си успя да не се получи това, което е тази кола. И да я прибера в гаража на топло. Първият ми дей в Индия. Оле! Рататуита! Оле, ама той сходи с чиниите! Уи! Аз не бих ял! Оле, още! Те са безброй! Ооо, настръхтах! Пич, бягай! Продължава да ги... А!
Газ, бягай, бягай, бягай! Тия пичове, колкото хора имат, толкова и мишки май имат в тая Индия. Да, той ще се разболее само докато ги гледа. А те дори си хапват от тяхната храна. Ясно. А толкова щастлив дойде. Кво е това? Е, не бе, брат, стига! Стоп, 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 стоп. Няма да гледаме такива неща. И това най-вероятно е навръх нова година, защото са написали 2024-та. Да, на 31 декември е качено. Явно е преди нова година. Така я е изпратило. За най-яката кохорса, дай! Ти човек за Opel Corsa. Ще ви скъса, разбрахте ли? Ева много кратък текст. Трябваше малко по-дълго нещо. Тате, искаш ли мандаринка? А, не, не, мерси. Не искам. Ама защо? Ми защото тази година съм решил да откажа мандарините. Миналата година отказах руската салата. Ама добре ли, защо? И аз не знам. Не мога да разбера от какво ми става лошо на 1 януари. Защо? Не можеш да разбере, дали? Не пробвай да откажеш ракията. Най-добре! И сега какво ти ли ще платиш сметката или може да си я разделим ако искаш? Внимавай какво ще кажеш. Козур да плащам аз сметката. А! Офе, гати тия мъжи в днешно време. Той дори не иска да я раздели. Ти, човек, какво ще стане? Аз дори не го познавам. А! Добре, това беше добро. Поемаме тук. Такси. Добър вечер. Здравей, живееш Люлин. Към Люлин. Ти оттам идваш, супер. Добре, връщай се. Ясно. Те там са друга порода. Тате, телефонът ти звъни. Ко пише? Боже, то наказание. Дигай, майка ти. Ало, мамо. Интересно име. Остана. Браво, става за кум. Чекай, дай. Не си ти, когато не си пил. Да, най-добре си пи, ниче не ще се притесни. Аз спас. Взимам теб, Деяна. С бедност. И щастие. Богатство, бе. Нема богатство. Живее Дубница. Атака! Зайгърът да знае. Видя, аз става моята подава. Къде отиде пак? О, в мазето. Пича жули ракия. Ти, какво правиш ти тук? За компота пращам, бе. Кой искаш ей компотчета? Дай го тук! Дай ми това! Не на кето, бе! Ти нормален ли си, бе? Повече за компот, няма да обръщ. Само един път ще те тупна и ще фръкнеш там през прозорци навън. Отър ми то буркан, красточките, че не мога, ме. А така... Ко? Един шут на главата. Това ще ти направя. Остави човека на мира! Що го правя с тия после? Само да подпиде малко повече. Само да успееш да се качиш, не знам какво ще се случи. Той няма да успее, ето. Виждам, да, не можеш. На земята. Защото ме боли крака. От какво те боли крака? От яденито. Аха. Да. И за какво толкова яди, че... Симулира. Ами много ядих. Какво яди? Прояди крака я заболя. Кюфтета. А, кюфтета. Каша ще ли снах. Татко, че я кажа какво яди. Ами, кюфчета, луканка и сланина. И за това те боли крака сега. Не обичам сланина. Ох, Вики, ще ме умръш. Виж, поред ти е забавно. Ставай, ставай. Ако знаех, че си толкова беден, ама никога нямаше да се умъжа за тебе. А, така. Казах ти, че ти си ми всичко, а ти бе ти ми си романтик. Жената малко се объркала. Я да утре качвам оригинала. Добре ли стана? Опитват се да направят май някакъв скетч. Аз фараме. Добре. И тръгвай леко към мен. Ама не към лицето ми. Нещо не се получава. Много си това съм аз, когато се опитвам да направя нещо. Правя го от стотния опит. А, така. Моторни масла ли правим? Стига де! Ох, не, изглеждам сакато. Еми, не се получи.
Бебче, когато жена ти е бременна и гладна. Какво има за ядене? Гладна съм. Какво ти си яде? Музика. Хайде, започваме тогава. Айде! Ще направиш ли? Разбира се. Твоята права. Храним две деца. Дали ще се получи? Нещо ще се обърка според мен. Май ще му се получи! Уля-ля! Тя как така да е умряла от глад през това време обаче? Заповядай, любов. Мусаката е готова. Изглежда чудесно. Да ти е благодаря. Сладко. Този клонинг няма ли? Браво, браво, справи се! Има наркомани яко надрусани, вървят по пътя. Един казва, пичове, да вземем едно такси. Останали, най-добре! Да се замисли и отговарят, абе става, ама само че да не ни усети шофьора, че сме надрусани, ще седим тихичко, а? Спрелите едно такси. Това няма да се получим! След 5 минути шофьора пита момчета, вие какво, да не сте се надрусали? Как разбра? Съзите ми тука тримата на предната седалка и си мълчите. Ай, тримата на предната седалка, ясно! Ей, това е. 1000 IQ тактика са направили. Много обичам да пизми, бе. Ще задам един въпрос. Ако отговориш правилно, няма да пиеш. Добре. Какъв език говорят във Франция? Италиански! На пича просто му се пие. They're super good. У... Замина. Oh no, this is my boyfriend's hoodie. Ай, даже не е твоето, е на приятеля ти. Направо си тръгвай. Не, не ще това нещо. Няма да го ям пания. Е, сега тък му тъпхвалих и пак ми се качва на глад. Няма да ги ям тия букуци. Яш, яш. Викайте полиция. За поцелуване на имунната система. Се едно съм се изтрискал буркана. Няма да го ям това нещо. Абсурд. Няма. Ам. Нямаш имунна система. Вижте, 39. Психката ми путаш. Един път. Ще ми падне на Ана. Ана! Яс! Една лъжита нищо няма да стане, стига се лигави, дай не. Не, не, остави ма намира вече. Той са вас, когато ми дават хапчета или някакви подобни неща. Не вече, няма ам, мам, няма да го ям той нещо, не знаеш кое е това нещо. Аз знам какво е. Така и не се получи. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, счупете лайк, готовно оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!